Няма да летяте, Искрен. Давай, Искрен! Това е най-добри. Смятай, че мога да се разкаля. И то. 926 наше битко. То се е Джоро Недев. Ти 926 ли? Елника! Дай му! Браво, бе! Чу ли полка мока? Кой да ни знае, че са пусти? На голям баланс, мало. Слушай, Монов.